Здравейте, приятели! Коста! Добре дошли в Red Bull и сега ще играем Red Bull. Надявам се да ви изкефи това видео и благодаря, че стигнахме 63 абоната, но за сега трябва да гоним 125 абоната. Не ви карам на сила, казах. Опа! Чакай малко. Пускаме на пауза, защото ще умрем. Така правите в Red Bull, така правите на Red Bull, ако вземете да умирате, на секундата натиснете пауза, защото... натиснете пауза, защото иначе губите живота. Ето. Така, сега. Аре, минахме нивото. Така. И така, приятели. Ако нещо ви се чу такова да направи, нещо такова да... Нещо от тавана. Нещо от тавана. Нещо правят ремонт, май. Правят някакви ремонт, не знам как. А малко сте чули нещо. Така, за сега сме много добре. Чакай. Бързо! Браво, и двамата гръмнаха. Така. Бързо! Добре, че не загубихме, че иначе това май нямаше да бъде добре за вас и нас. Защото трябва пак да минаваме това ниво. Така, хора, много сме добри. 38 ниво. 38 ниво. За сега съм 5 живота и половината, и като гледам. И така, приятели. За 2 минути минахме 3 нива. Чудесно. Чакай. Бързо! Уй! Не! Ко стана, бе, човек? Този път съм внимателен. Така. Хора, трябва да сме много внимателни. Бързо! Аре, хора! Бързо! Не! Костана. О, не. Така, чакаме. И сега бързо. Този за малко да ме избута, хора. Добре, че ни дадохте късмет, защото този за малко да ме избута. Опа, чакайте, чакай. Така, идваме. Вай, хора. Не, чакай малко, че... То сме прекъсна. То сме попречи малко. Вай, хора, тук ми пишете ми долу в коментарите, тук трудно ли е на тия въжета. Но добре, че не умрях. Бързо. Мале, хора, тук мисля, че е трудно. Но сега заедно с вас ще го минем. Ето, минахме. Защото вие ни се абонирахте за канала, нали, хора? Окей. Уй. Сега 40-то ниво, така ли? 41-во ниво. Той боса бай беше на 10-то ниво, тъй който гледам. Или на 55. Бързо! Не, умрях. Не, 2 живота сме. Хора, това няма да завърши добре, защото сме 2 живота. И сме 4 минути. Аре, сега ще го накажем този. Уй. Видяхте ли, хора, как избута топката този? Аре, хора. Хора, защо така се клати това? Чай. Лай. Хора, не мога да се кача. Добре, качих се. Аре, хора, 42 ниво. Тук ще падне сега въжето.
Ой, за малко. Не! О, не, хора! Хора, един живот. Дано да не ми бъгне сега това. Ес, хора, минахме го. Сега тук... Мисля това 42-ро ниво, но мисля да продължим към 43-то ниво. О, не! Ой! Още сега... Със сигурност ще има още едно. А, не. Сега тук трябва да избутаме топчето. И, маля хора, това видео мисля, че ще се получи. Ще се получи това видео. Като оставите един лайк и се абонирате. И така ще ми помогнете да направя видеото. Ой. Видяхте ли ги тия как таковата, как се фърлиха и паднаха? Нали хора? Тия не са ли малко така, дето така не гледат на къде върват? Бързо. Не, хора, загубих. Хора, чакайте малко. Приятели, просто нещо беше бъгнал и не ми даваше да играя, но сега вече ми дава. До 44-то ниво стигнахме. Аре. Маре хора, много се радвам, защото искате ли да ви кажа една малка история? Миналата седмица май направих 3 видеа. Не. Вчера направих видео на Red Bull, но не можах, защото не ми позволи да правя реклама. Не ми позволи да дам реклама. Просто да натисна реклама и не ми позволи. Защото хора, искате ли да ви кажа? Защото нещо е бъгнала играта. Нещо просто беше бъгнала играта и сега вече ми дава за много хубаво. И това е защото ни оставихте лайк и се защото оставихте лайк и се абонирахте за канала, нали хора? Те сега ще скажат да. Ето хората лайкнаха видеото и казаха да. Бързо! Аре хора, отиваме към боса. Аре, боса! Трябва да го минеме! Хора, вече сме на боса. Окей. Вече сме на боса, хора. О, не! Вече ще отиваме към... Как умрях? Това беше много накосан. Как умряхме, хора? Така. Окей. И сега тия двете такива ще са пуснат. Това. И сега тук трябва да отидеме. Окей. Не можах да го оцеля. Така, хора, трябва да минеме боса. Окей, вече го оцелихме. Така, хора. Окей. Аре, само един живот остава и минаваме боса. Аре! О, хора! Минахме боса. Минахме боса, хора. Още 5 нива ще играем и ще приключва видеото, защото вече имаме 5 минутки. 5 минутки имаме. Още 5 нива ще играем. Аре, срутваме ги тези тия къщи ли, не знам как се казват. Някакви лаборатории, които замърсяват природата. Да. И ще играем хора до 50-то ниво. Аре, да пробваме това ниво. Сега да пробваме това ниво.
До 50-то ниво ще играеме. Още малко и Red Bull ще свършва, защото ще сме минали всички нива. Надявам се Red Bull да има апдейт и да има 6-ти свят. Надявам се Red Bull да има апдейт и да има 6-ти свят, хора. Надявам се да има Red Bull 6-ти свят. Това ще бъде много хубаво, ако има 6-ти свят. Ще продължаваме все още Red Bull. Но май ще ви липсва Red Bull, защото почти сме свършили Red Bull, защото световете сме ги минали почти всичките. Ако ви беше кефил началото на Red Bull, абонирайте се за канала и за Даринчо канала. Даринчо май ви каза, че на 800 абоната ще да прави втори канал. Не втори, а четвърти канал, който ще си казва Дарката Music. И гледам и аз започвам да правя някакви песни, ама трябва да се науча, брат. Трябва да се науча, хора. Трябва да се науча. И така. Бързо. Не. То сме избута. О, добре. По-добре да не се занимавам с него. И така. Хора, вече сме 12 минути снимаме, което малко е много. Между другото, хора, искам да ви питам едно нещо. Добре, че натиснах пауза, хора, защото щяхме да умреме, нали, хора? Да. И така, хора. Само искам да ви кажа едно нещо. До колко минути да снимам? Пишете ми Чакай. Нищо. Ще ви го кажа днеска в едно шорт скрипче. Днеска ще кача едно шорт скрипче. И така, днеска ще кача едно шорт скрипче. И ще ви кажа, ама ще е тайна. След това клипче, като го кача, и ще кача шорт скрипче. Аре, минахме и това ниво. Аре, това беше доста лесно. Трябва да взимаме звездичките. О, не, само не и тези, бе. Така, взехме. Така че, няма ги взимам, не искам. Хора, много сме добри. Хоп, тук сега се плъзгаме. Хоп, пак се плъзгаме и... Хоп, пак се плъзгаме. Пак. И скачаме. Аре, минахме го. Аре, да. Мисля, хора, тук вече да приключваме. Стигнахме до 49-то ниво. Това много ни изкепи. Минахме и третия свят, но се абонирайте. Чао, чао!